Рукова и днес Анди отново ми е на гости. Здравей, Даниела! Здравейте на вас, зрителите на Без Рукова! Обязателно се абонирайте за нашия канал сега, като натиснете една малка камбанка, защото днес правим едно супер специално видео. Ще направим битка на пиците. Да. И то на какви пици? Пица Маргарита, като различното ще бъде в тестото. Ще използваме, нали, за едната пилешко, за втората карфиол, за третата ще бъде оризова с извара. В общи линии, това, което искаме да направим е така популярните в TikTok и въобще в интернет диетични пици, пици от различните видове диети, да ги сравним, да видим стават ли въобще за ядене, има ли някакъв смисъл изобщо човек да даде такава пица или по-добре изобщо да даде пица, ако трябва да отслабва. Както знаем, всички обичат пица, така че... Ще пробваме. Да. Останете с нас, започваме. С Анди решихме да изгледаме най-популярните видеа в TikTok и в YouTube и да избереме за всяка една от писите, да избереме някой от тях. Затова започваме с първото. Той има няколко милиона гледания. Ясно е как се прави. Да започваме. Добре, започваме с нашия блат за първата пица, като за целта ще използваме замразен карфиол. В случая ние ще използваме два пакета от по 400 грама, който ще сложим в микроволновата за около 4 минути на максимална температура. Добре, след като нашия карфиол вече е омекнал, ще се опитаме да го пасираме. Успяхме някакси да го пасираме нашия карфиол. Вие все пак, ако използвате пресен, може да го настържете, след което, нали, да го сложите в микроволновата. Сега ще го прехвърлим в тази кърпа, с която ще опитаме да го прецедим. Сега идва и забавната част, която ще опитаме да го... Питнеш често. Да. Да се опитаме хубаво да изкараме водата от... карфиола. Пристъпваме към формата на нашия блат. За целта ще сложим първо 100 грама пармезан, едно цяло яйце и сол и черен пипер на вкус, като солта е може би една чайна лъжичка, не пълна. И започваме да бъркаме. Добре, нашето тесто вече е готово. Както виждате, прилича почти на истинско. За целта сме си приготвили една тавичка с хартия за печене върху нея. Като през това време сме нагласили фурната на 220 градуса, ще го изпечеме за около 15 минути. Сега трябва да оформим нашия блат, като все пак трябва да е красиво и равномерно, така че не може да се изпече, нали, ще опитаме да направим борт като една истинска пица. Добре. Слагаме го във фурната за 15 минути на 220 градуса. Добре, виждате нашия блат от карфиол колко добре изглежда. Сигурен съм, че и на вкус е така. Започваме с нашата плънка. За целта ние ще използваме хубав италиански доматен сос с босилек. Като ще го разнесеме хубаво, равномерно. След което сме се подготвили около 130 до 150 грама моцарела. В смисъл, вие може да се сложите толкова, колкото на вас ви харесва. След което ще сложим да се изпече, колкото да самата моцарела да се разтопи. Няма нужда от дълго време. Мисля, че сме готови. Така, виждате колко добре изглежда нашата пица.
с карфиол. Сега е време да декорираме. Както знаете, една пица маргарита не може да мине без пресен босилек. Ще сложим така по няколко листенца и вуа! Следващата пица е... има 9 милиона гледания в TikTok и тя е всъщност за всички... фитнес маняци. Да. Това е пица с много протеин. Да. Гледаме как се прави. Цели 21 грама протеин на парче. Добре, започваме с основата за нашата пица, която, както казахме вече, е високопротеинова. В случая ние ще използваме кайма от пилешко. От пилешки гърди, да сме по-точни. 70 грама пармезан. Едно яйце. Вие, ако искате по ваше желание, може да сами да си смелите пилешките гърди. Така. Една чайна лъжица непълна сол. Същата лъжичка мащерка и черен пипер на вкус. И започваме с разбъркването. Докато се получи една хубава хомогенна смес. Нашата основа вече е готова. Сега остава само да я прехвърлим в тавичката, която сме си подготвили. Предварително с хартия за печене. Сега трябва да опитаме да го разтелиме така равномерно, така че да може да се изпече. Сега ще го сложим в предварително загрята фурна на 220 градуса за 15-20 минути, като ще го наглеждаме. Така, нашия блат от пилешки гърди е готов. Виждате колко много се е свило след като сме го изпекли. Продължаваме с намазването на нашия доматен сос, който, както казахме, е италиански, с босилек. Така, поръсваме отново с моцарела. И слагаме да се изпече за около 5 минути на 220 градуса. Нашата пица е готова, изпече се. Ще украсиме с пресен босилек. Виждате колко красиво се получи. Сигурен съм, че и на вкус ще е така. Гледаме третата пица. Тя е безглутенова. Използва се малко брашно и много извара в нея. Да. И сега гледаме как се прави. Би трябвало да е подходяща за всички вегетарианци и да е по-ниско калорична. По-ниско калорична, но със сигурност не трябва да се прекалява. Добре, започваме с тестото за нашата безглутенова пица. Като за целта сме приготвили 200 грама извара, едно цяло яйце, грама оризово брашно, в случая ви може да използвате и друго безглутеново, това което по ваш вкус, и една непълна чайна лъжица сол. Така, и започваме да бъркаме нашата основа, която мисля, че има нужда от малко вода, като ще прибавиме съвсем малко, колкото да. Така, нашето тесто е готово. Сега ще го оставим за 10-15 минутки просто да престои, докато си подготвяме другите продукти. Време е да оформиме нашия блат, като го разтиваме равномерно. Мисля, че сме готови. Само да оформиме и борда на нашата пица.
Продължаваме с декорирането на нашата пица от извара и оризово брашно. Ще я намажем с нашия италиански сос с босилек, нашата моцарела. Сега ще изпечеме за около 20 минути на 180 градуса. Виждате колко добре изглежда нашата пица от оризово брашно и извара. Продължаваме с декорацията, като добавяме пресен босилек. Готови сме с нашата пица, изглежда доста апетитно. Право уникално. Всичките изглеждат доста добре. Всъщност, коя изглежда най-истинска? Не знам случайно или не, но сме ги наредили по начин, по който изглеждат, нали, най-така се приближава до истинската. Като... Най-истински изглежда за очудване карфиолената. Точно така, да. А след нея е тази, която е с някакъв вид тесто, което всъщност е повече извара и съвсем малко оризово брашно. И тази, която е с месото... Е на последно на място, но... Както казахме, е най-високо протеиновата и аз лично бих избрал точно тази. От коя пица почва? От най-истинската. От най-истинската, добре. Да видим на вкус как е. Значи, първото впечатление е, че държи форма, не се разпада. Да. Като един непочитател на пицата, на мен ми харесва. Верно ли? Да. За мен има странен вкус. В смисъл, изглежда като пица, държи си като пица. Усеща се карфиола. В смисъл, няма... Усеща се карфиола, да, много, да. Да. За мен се усеща, въпреки че се усеща като вкус, а не като текстура. Като текстура си е съдел с тесто. Да. Не е за истински любители на пица, защото на тях няма да им хареса. Да, и според мен. Това е номер 2, тази е с извара. Точно така. И с брашно, все пак не има е по брашно. Да. Тук коса е по... сирене, с доматен сос, просто да. Превъзходно. Да, има вкус на пица. Това е много добро. Номер 3. Според мен това е неосъществено пиле капрезе. Стигнахме до кулминацията. Изглежда като пица. Не знам дали виждате. Доста... като изглежда като дебела пица, да. Точно, да. Не е много италянска. Тази е най-близка до италянските. Да. Не. Не се доближава толкова до вкуса, колкото... Значи, прилича на много неща, вкусно е, не е лошо, но в никакъв случай няма нищо общо с пицата. Да. Заключение, аз искам да кажа, че няма нищо лошо да си направите голямо кюфте от пиле, да му сложите някакви неща отгоре и добавите, че пица, но просто няма да бъде пица. Да се залъгвате, да. Да, не мисля, че ще ви удовлетвори този резултат. Това с карфиола... вероятно е въпрос на вкус. Изглежда много добре. Получава се много добре. Вкуса на карфиола за мен е много силен и съответно елиминира представата ми за пица. Поне на мене лично. По-натрапчиво се усеща. Мога да го изям. Да. Не, че не е хубаво, но няма да ми мина желанието да ям пица. Тоест няма да се чувствам удовлетворена. Най-близко до пица и до това, което наричаме пица ние, е това, в което все пак има някакво брашно, макар и оризово. И смятам, че ако трябва да търсим някакъв заместител и ако трябва да хапваме нещо по-малко калорично, защото вътре пък има и извара, и много сирене, т.е. полезно все пак. Така или иначе, това е нашето мнение. Да. Твърдо заставам за истинските пици, а по-добре да ям пица един път в годината, отколкото да експериментирам с тези, иначе не лоши. Ястия, но трудно наречени. Но експеримент. Да, експерименти. Трудно могат да бъдат наречени пици. Да. Благодарим ви, че бяхте с нас. Благодаря. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото с Анди имаме още много идеи. Следващото видео ще бъде просто страхотно.
В които ви показваме някакви варианти или пък просто като днес експериментираме с рецепти от Facebook, интернет, и с Facebook, TikTok, да. Instagram и така нататък. И ви казваме откровеното си искрено мнение за това какво всъщност се крие за толкова популярните милионници на тема бързо готвяне и здравословно готвяне. Ние сме без рукола. Благодаря ви, че бяхте с нас. Благодарим. Thank you.